Фана бързе, фана бързе. Край. Добро утро, твичери. След малко атакуваме за втори път река Огоста. Втори ден, ако не сте гледали предишното видео с големите пастърви, го вижте. Бобка, ще ги убиваме ли? Трябва да ги убиваме. Ще останем потъмно, за да може да видим големите цепеници. Ако се чуете какво е това луксозно място, тук сме благодарени на Бобката. Цена на нощувка колко? 200 плюс. Всички рибари ни се подиграват, защото миналата година спахме в най-скъпия хотел за 70 лева. Сега сме в хотел за 200 плюс тук. Мрамори, джакузита, пастърви в лоето. Има къде се държиш садка. Инфлация. Да. Ай. Здравейте, твичери! Бобката записва първата риба за днес. Ало е, Бобка. Верно. На какво ти удари, бе? На фищ. Издавай, бе. Но не е големия ли? Не, на по-малкия. Тя е хубава. Тя е хубава, брат. Тя е хубава, знам. Ай, Бобка, аз ще я кепчосаме споко. Пускам карбоновия кеп, да я не пълни много. Ударен старт, къде си, бе? Та няма да се предаде лесно. Няма да се предаде. А така, дай, да, имаш сили, хапнал си добра закуска. И вечерята, Леко. Ин. О, с дългия кеп си е друга работа. Браво, бе, тига. Майко, къде е силикона, бе? Къде е силикона, бе, Бобка? Ти не си я фанал, бе, аз я фанах с кепа. Виж, че няма силикон в устата. Не, бе, откачил се. Его е. Започваме ударно и днешния ден. Фанахме хубава американка с първото подаване, хора. Аре, бе, братчето ми. Не има да ни дигне. Да видим сега дали ще успеем да извадим. Като се хване в течението. Машкар. Красив машкар. Красива риба. И сега мокрим ръката. Вижте каква е спортна, красива риба, мъжка. Невероятен красив машкар. С първото хвърляне. Страхотна рибка. Машкарче. Той е без едно око. Хайде да го връщаме обратно. Проверяваме тук да видим дали ще има нещо. Пуснаха водата, никога не са я пускали така от половин година и ефекта е малко като обратен. 50 човека ловят, никой не хваща. Да видим дали има нещо е там в Мичуниша. Тая риба с първото мята не излезе тук. Да видим как ще бъде тук сега, дали ще излезе нещо. Рибите според мен търсят спокойствие сега, не бързите места. И да видим дали наистина съм прав. Първата се хвана тук, сега да ви има останалите дали ще взема. Пробваме с по-тежък блуд. Та е голяма. Да, рън. Голяма риба е. Тръгна надолу, това ще те гониме с него. Леле, хора, ударих голямата буца. Няма спирачки, ще ме вкара в... А водата е висока и натам става още по-дълбоко. Леле, каква буца е? Не, трябва да изкарам от тук. Паси парцала, това е голямата берта. Добре, че я изкарах от течение. Звяр. Да не успея да изложа много голяма американка, течението е много силно. Ще ме дръпне надолу. Въобще не искам да рискувам, така че тръгвам надолу с нея. Само леко ще подпирам така с пръста, за да не влезе в бързе. Когато усетя рън, пускам пръста, за да може да не скъсва. Рибата наистина е голяма. Сега ще пробвам с един трик с кеп. Е, тук се застопори. Не мърда от течението. Ще пробвам да издебна и да я кепчосам. Ето я само ме видя и пак тръгна. Айде! Не, иска да фане бързо, да фане, фана бързо, край. Е, това вече е лошо. Тръгна и наби много надолу, сега ще трябва да и наваксам метрика, това е див американец, някъде се спря, сега ще го хвана и Миро и съм с дългия кеп. Дано не се откачи тая риба, защото е много хубава, а куката ми е без контр и ми е малко сложно. Айде и кеп падна в водата. Тук почвам да става дълбоко, виждам рибата, сега се пробвам да изненадам отзад и да е кепчос. Дано да се получи. Не, виждам. Лошото е, че си е починала и сега ще направи нов рън. Ето, откачи. Трябва да я хвана. На сантиметри. Натам става дълбоко и ще ме отдави. Лошо. Разяви се. Не ми дава да я натягам. Не знам как се е хванала, съм с 0,20. За тая риба, ако имаше втори човек,
До сега сме изкарали. Бавно ще се опитам да я прекарам през течението. Имайте предвид, че тая риба 0,20 може и да го преяде. Леко, леко, леко. Тук вече е финната борба с аванса. Трябва да работи добре. Не знам, водичката много ме кефи. Сега да съм сборил тая риба, но просто са пуснали водата на максимум. И аз тук по принцип съм в най-плитката част, дете 10 см. А сега е половин метър, малко по-натам ще затъна целия, ако отида. Така че трябва да я боря. Тя естествено влезе в най-силното течение. Малко по малко, понеже не съм стройна кука, съм седенична без контра, дори най-малкото и грешно отпускане може да доведе до откачане на рибата и да си имаме само как се бориме. А това ще е рибата на рибите. Ето я, леле какъв цвят! Не, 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 закачила се е съвсем леко. Съвсем леко отвън, аз видях. Съвсем леко отвън се е закачила. Момента, в който тръгна да я кепчосвам и тя бие рън по течение. А сега стои кротка. Вече е почти уморена, така че няма никакъв проблем да я извадя. Ще изчакам само Миро да дойде, да помогне. Его е там в храстите. Все едно снима в Джурасик парк, таймените в Аляска. Това е с такъв размер. Хората, за да хванат такава риба, хвърчат с хеликоптери. Благодарението на Мухаро Спининг клуб, гостът, може да си ги ловим тези изроди в града, дори и децата могат да хванат такава риба. Сега не трябва да се излагаме и трябва да кепчосаме тази риба, за да ви я покажа. Е, виж какво прави, направо бяга. Много е голяма, брат. Най-голямата до момента. Не, избяга. Тя не мога да влезе в кепа, бе, брато. Еми, не я изпускай, ама ява. Искаш ли да я подържиш звяра? Да си виновникът, че ще изтървеме. Чакай, че ще щупи кепа. Оооо, гледай каква красива буца, брат. Е това е най-красивата буца. Точно се приземи в кепа, когато трябваше. Горе 50 човека ловят големи. Аз е тука дойдох и хванах голяма. Райско, точно както предположих. Всички колеги търсеха рибите в течението на обичайните им места. Аз метнах на най-тихото, където принципно водата не е течаща, църцореше малко. Две мятания, две риби, като едната е тая трофейка. Сега ще я извадя, за да ви я покажа. Ето я. Вижте рибата колко е голяма. Страшен парцал. Баче, Боби, имаш ли метър? Имаш ли метър? Ти сгуси, втората риба. Е, как да ти се обада, аз се борих с нея деса. Тя удари там и виж къде е ленак. Удари там и чакай, тука спре, тя фана течението, тя водата беше ужас. Това си базал. Направо си проснал, човек. Връщаме рибата, ще си я познаваме по това черното петно. Връщаме този тукмак. Мишо! Мишо! Давай. Давай. Еварка. Ти сметни с това, сметни с рибата, човек. То не мога, течението е брутално, а тук е принципно 5 сант. Да. Ела те вода, къде са риби. Аз съм много доволен. Е, ти откри, бе. Верно, аз открих, ама после ти ме задмина. Пазете Миро да не падне, а така. Ще я взема нещо. Дръж снимай. Как е, Миро? Е, така е. Камерата, брат. Камерата. Да, да, бързо не съм. Пазете Миро да не падне. Как е, Миро? Ау, балканец! Браво, бе! И на спряна вода. Оп! Е, така ми проследи на черве. На черве я не иска, ама и лекшето го взе. Айде да си стирай, бобка. Да върнеш жест. Оп. Браво! Дай да държа. Ей, много хубава риба, бе! Браво, бе! На какво ти удари? Кой ти го препоръчи това черве? Данката ли? Аз си ги бах само, ма. А. Той вика, няма да сбъркаш, я викам, че... Кой ти каза, че няма да сбъркаш? Бобката ли? Да. Я да видя какво те излъгам. Каква хубава риба фана с него. А, ти мяташ почти без утежнение. Да, много леко. Еми да пропава бамчото. Да. И без фаня, днес има във влата. 45. Да. Браво. Ей, това е звярно. О, та е много добра, братле. Браво, браво, браво. Туста риба е, туста риба. Е, тая вече ще минеш купата.
Та е 55+. Тая ли ти е най-голямата да я хване? Не, вчера хванах една 70-ка да го. О, да, тая е 60-ка. Как е, Мишо? Супер! Как е? Моля на снимка. Може, разбира се. Мерси. Чай да им дам по, дай да им дадем по едно стикерче, момче. Тие имате ли? С американските. Ето, заповядай. Моля. Колко измерихте? 60? Падането на Миро хванахме още няколко риби. Камерата се отдави, микрофона и той. Да видим дали ще оцелеят. Сега отиваме да хапваме, защото положението е ток и жица. Направо такъв леден вятър духа. Отиваме в сините езера да видим какво ще хапнем, какво да се стоплиме и после продължаваме. Дано пуснат водата пак и да стане интересно. Заваля и дъжд, след малко го дават да го обърне и на сняг. Така че да стане съвсем готино положението тук на реката. И двата дни времето беше ужасно. Вятъра отвратителен, като метнеш камола или силикон направо ги изфърля, но въпреки това успяхме и се справихме. Сега отиваме на обяд на най-близкото място. Айде, момчета, на здраве, за да боли риболов. Айде, на здраве. С гъщеризона можеш ли? Можем, бе. Имаш едно клип, че дето беше казал с Мартин Друмев да направиш. Аз го да знам. Мога да направим. Познаваш ли? Умаре, кажи му на то, откачи някак да направим нещо той заедно. Е, той е мой фен на Друмев. Ево. Какъв клип ще направиш? Да, да не знам. Само да. Кажи, бе. Да, бе. И камерата направи. GoPro-то мога да се лашне, ама. Е, там ще ходя. Ще можеш ли с гъщеризон, братле? Кажи, бе, брат. Ево, ево. Ево, момче. Как го направи това, бе? Изгъщеризона, брат. Ей, убийство. Ей, назадно, айде. Снимаш ли, бе? Чакай, чак. Снимаш ли, бе? Чакай, чак. Е, чакай. То не мога да го видиш. Бързо. Камерата ли е, а? Давай. Айде за камерата. Кажи, гледе, брат. За малко само видях как си падаш на главата. Ево, айде. Говори с Друмев да направим нещо заедно. Айде, успех. Хора, мисля, че си намерих клатушка. Да, клатушка е от едната страна оранжева. Нещо какви камъния клатушката не се изважда. Опа! Ето я клатушката, която си намерих. Няма да видим каква е. Оп, единична кука. Пишете долу в коментарите каква е тая клатушка. TF24. И вече приключва риболова. Така завършва това видео. Няма абсолютно никой на реката, понеже е адския студ. Дъжд валя, зверски дъжд преди малко и изгони и най-силните ентусиасти от реката. Ние останахме последни и е време и ние да тръгваме след намирането на тая клатушка. Пожелайте ни успех и дано камерата работи и не се налага да събираме пари за нова камера. Честно, снимахме подкастите, които вие гледате с такова удоволствие. Гледайте подкаста с гръцкия Джереми Уайт в другия канал Twitch Fishing Shop и се абонирайте и там, за да станем 10 000 човека. Ай, твичери, и да знаете, че ви очаква нещо много, много интересно, така че ударете към банарията и тук и не пропускайте нито едно от видеата. Ай! TwitchFishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме приманки за разпер, штука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!